Абе, дай да го направим на снимки, ама през колко секунди там да правим. То ще станат размазани. Оп, извиняй. Добре, че съм спал. Чакай да сложа ръкавица. Тъкмо се получих и го хванах. Видях се едно малко платно. 20 квадрата, не ме 10. Едното е малко, другото е Штурмово. Абе, така, аз ще отмразя да ходя на море и да се пека като гущер. И тя си намеря някакви занимания, защото ми е тъпо. Опала. И затова съм се пробвала. Външни канта е му майката. Как ти не обратно ли? Да. Аз сега да ги плъзна странично тук, да ви изчакам и те за капак. Нема, случва се пред нас. Ще ти спреме рома на тебе. Най-лошият момент, че ми изпре музиката, ма нема се занимавам с нея сега. Спре ми и музиката, нема се занимавам с нея въобще. Да. Не бе, тук само удари в музиката. И влезна малко снег под очилата. Да, и ще ти дам. Не, това ще се става. Ти ги извършиш? Чакай ли уния? Кое е на къпки? На капки? Камерата ме интересува, мани ги от очилата. Не, Добре. Къде са уните, знаха? Мига ли от време на време червено в камерата? Да. Снимам. Гледате ли надолу? Да, надолу са. Сега чекаха, сега тръгнаха.
стегнаха и... Нямаш идея за какво става. Става, нали? Смазам се, направо не мога поверим какво ми се случи. Уе! Там е по-мекичко от него е добре. Аз къде ви снимам, вие веднага се пускате след мене. И на мене ми малко не е комфортно, но ще се оправим. Първите години е така. Това се очакваше. Кой е последния? Прощайте. Опа. Сега тук става спускане напред и събиране на групата. Не изчезне. Да. И какво правиме? После да спускане най-много и край, а? Опа, тръгнах. Чакайте, свършите малко. Ли, не можеш после да колици да се. Чай го бъда на една страна. Заминах. Дръж. Не мога да ставим камерата. Кой да е? Вики! Какво бе? Давам го, чакай. Край, загубихме се вече. Ама защо бе? Що? Ама ние правим още две и приключваме. Това и още едно. Заключи, алармата турил ли си? Първо от синьото... Първо горното после долу. И се включи, се отключи. Вики.
Значи първо синьото, после черното и с ключа към огледалото го насочваш и Това натискаш. ключ отваряш. А алармата... Има лампичка, трябва да светне в огледалото. Сега ли чак? Не, смисъл... Абе, аз не ми си ме Да ме ще спираме, предвид в тази година сега ли. Не ми си ме спираме, даже ти. Много ясно. Да. Не, до сега беше добре, ама от тук нататък вече си е... Ние най-много още едно да издържим и край. Да. Правим тройка и... Да. Направо отгоре. 9:25. 9:35. Си пред какво ще удаси. На него 10 народ е тотален. Ненормална. То лед. Чум, тя ми остане нещо. Нали знаеш, че колко по-рано спреме да караме, толкова по-дълго ще пиеме. Не трябва да се спиртува, спортува. Редовно всеки божи ден. О, аз ми било. От ските са бросмани, нали затова дойдехме. Ама, има ли разлика нещо? Има бе, добре, съвсем добре, стабилно си. Нали? Да, само малко като клекнеш повече, ще по-леко на каране. Сега, за... сега последния път. Да, по-леко много ще ти. клекнал, бе. Да. И Ще на е много по-леко. бързи да бъдеш с много отворни Така. ски. Това, на когато си по-клекнал, ските ти изхвърлят. Катапулт, значи като натиснеш последния малко повече, ти отхвърлят. Да, бе, И те отхвърли и леко подскачам, аз подскачам даже, без да искам да подскачам. Да, бе. То тогава точно е момент Да обърнеш кан. Да. Когато си по-изправен, по-е дървено, когато си по-клекнал, по-е облегчаване и всичко е по-лесно и по-става. Ама трябва да има и ногета. Има мъркочици, ще си карат. Мъркоджиците няма снег, бе. Как да не говорим? Не лъжи хора. Това се пързаля, мама и деба. Ще трябва да ги направя едни осли, да пробиват на хората ските, да държат. Има пороги отпред се върти. Да се върти и то тук с копче от тук. Налево и надесно да се развива после. Ако не си спомня минало до качване в Клъмен, дойде Клъмен по това, да може да го познае, вика сменил си, вика си. Запомня, аз... Това са тия момчета тук от групата. Не, на опашка. На опашката бехата. Как ме ги познати? Те са същите горе-долу. Да. Не издържат по-добре. Глупости. Аре, че са матови. Много важно. Тази технология е мина. Аз ще ги направя матови. Правим ти ги матови отма. Само свали, демонтирай автомати и плочи. Ма казвам, ще му ги направя и че станат по-готини. Само къде станат по-тежки, нали? И с 150 грама няма и толкова. Ще почне се олюща, 20 човешки. А иначе, наистина, онова не е като това. Не, бе, човек. Онова се лющи яко. С тия лак, колкото и да е хубав, полиуретанов лак да студиш пак. Това си е лак, истински бут такъв автомобилен лак. Това е топ гел се казва. Това се слага като ги вадат най-отпред цвет и всичко. И то си е полиестер. Полиестер, ама. Да. Смисъл... Смисъл такъв същия ход. Не, цвета не е с лак. Напротив. Цвета си е цвет като база и лак си е лак. Говориш глупости. Абе, това е лак, който се нанася най-напред в матрицата, като ги вадат, бе. Цвета и всичко, и като ги изпечатат, излизат. Готови, боядисани. Аз кашката ми разкоча, нали? Аз се чуда, защото каската ми се клати. Това снимаме, Ядаш малко. не знам дали знаеш. Снима ли в момента? Аз го спрех, май.